Няма бе, няма да удрям, аз само ще я закача. Ти знаеш какво стана? Голямо бе. Какво прикажа? Човек тя... Пръчката му е така направи. Ето пак, чакай, тръгна нагоре. Откара го. Але, ръката не е истина. Искаш помощ, каза. Чакай, дай го. Чакай. Чакай, далеко още, чакай. Чакай. Много голямо. Къде отиде? Чакай. Това не е такова. Това не е такова. Nice size. Дай го насам. Чакай. Дай. Майстор кучето е. Моето е по-голямо. Very good. Very good. Nice. Nice.